Главният секретар на Министерството на околната среда и водите Росен Асенов връчи приза на заместник кмета на община Русе Иван Григоров. Градът ни е отличен, тъй като показателите за чистота на въздуха сочат, че няма повишаване на дневните и месечни норми. Кампанията има три категории – за най-зелен бизнес, за най-активна община, бенефициент по оперативна програма околна среда и за най-зелен град. Тази година са въведени допълнителни критерии за наградата Зелен град, обвързани с газификацията на населените места. Тази година получаваме за най-голям процент газификация, както в на търговски обекти, така и на гражданите. Заместник кметът допълни още, че ще се разширява и тролейбусната мрежа, защото е по-екологично. Русе, между другото, има един от най-високите проценти на тролейбусен транспорт от градовете в Европа. Ние имаме почти 50% от транспортната схема и се надявам да го разширим, за да се намаляват употребата на друг вид превозни средства. Целта на кампанията Най-зелен град е да наложи разбирането, че природата – това сме ние и за да съществуваме в хармония, трябва да я опазваме.